Здравейте на всички! В този урок ще ви покажа една проста хитрост, с която да постигнете много висок резултат в Block Blast. Следвайте ме и да започваме. Стъпка за изпълнение на трика. Отворете Block Blast. Стартирайте приложението Block Blast и изберете класическия режим от менюто. Отидете в настройките. Натиснете иконата с форма на зъбно поляло горе вдясно, за да влезете в настройките. Натиснете Replay, за да получите вертикални блокове. Продължавайте да натискате бутона Replay, докато не получите вертикален блок. Поставете блока. Поставете вертикалния блок в долния десен ъгъл на екрана. За сега можете да поставите останалите блокове където пожелаете. Подгответе се за следващия кръг. В началото на следващия рунд се уверете, че получавате още един вертикален блок. Поставете го стратегически, като оставите цял ред свободен на дъската. Повторете процеса. Избягвайте да запълвате последните два реда вертикално от дясно наляво. Бъгът ще продължи да ви дава вертикални блокове. Поставяйте ги стратегически, за да запълвате редовете, и резултатът ви ще продължи да се увеличава. Продължавайте да трупате високи резултати. Всеки път, когато завършите ред, поставете още един вертикален блок и повторете процеса. Играта ще продължи да ви дава вертикални блокове, което гарантира, че резултатът ви ще продължи да се покачва. Този бъг е страхотен начин да максимизирате резултата си в Block Blast. Просто се уверете, че следвате стъпките внимателно и запазвате същия модел. Ако този урок ви е помогнал, моля, оставете един лайк и не забравяйте да се абонирате за още съвети като този. Ще се видим в следващото видео.